Денят на народните будители отведе Сдружение Български щит в известния като Малката Виена, приказен възрожденски град на брега на Дунава. За събитието Русе – дом на будители и възрожденци. Избора на място не е случайен. Русе е роден град на редица български възрожденци, радетели на българския дух, революционери и участници в освобождението. До 1878 година, а и след това, той държи първо място по образование, култура, архитектура и възможности за развитие на прогресивни идеи. Русе е домът на първата съвременна печатница в българските земи, на първата телеграфна линия, първата железопътна линия, първата частна банка, застрахователно дружество, търговска камара, първото земеделско училище, немско училище, метеорологична станция, първото улично осветление с фенери, първите бордюри, тротуари, номера на къщите и имена на улиците, двете най-големи парни мелници в Османската империя, град с консулски представителства на почти всички европейски държави по време на Възраждането, достигнал изключително икономическо развитие и служещ като своеобразна врата и връзка с Европа. Събитието има за цел да запознае участниците с живота и делото на семейство Обретенови, Захари Стоянов, ролята на Русе в освободителните борби и принос към българското възраждане, да провокира в тях национална гордост и самочувствие, да създаде усещането за екипност и желание за активен начин на живот. Програмата включва посещение на къщата музей Баба Тонка, къщата музей Захари Стоянов, пантеона на възрожденците и една интересна изненада, която са подготвили от Български щит за всички. Участници са младежи и деца от близо и далеч, надхвърлят 350 човека. Ученици с техните ръководители се стичат многобройни да почетат възрожденците и будителите, отдали своя живот на България, да попият от тяхната памет и да научат още нещо от богатата ни история. Свищов, Търговище, Шумен, Попово, Нови пазар, Златарица, Тутракан, Ямбол, Русе са достойно представени от будните си младежи. Първата ни спирка е къщата музей Баба Тонка. Сградата на музея е била къща на Никола Обретенов, построена през 1908 година. Началото на експозицията започва от втория етаж. В първата зала е застъпена темата за произхода и семейството на Баба Тонка. Следващата зала са темите за българските чети и читалище Зора. В третата е посветена на Чевреноводската и Ботевата чета. Там са представени атрибутите от полагането на революционна клетва с Библията и положените върху нея във форма на кръст, кама и револвер. А в последната зала можем да видим как е изглеждала една гостна стая с мебели от дома на Панайот Хитов в края на 19 век. Тъй като Панайот Хитовата къща в Русе е била съборена и в Русе няма музей на Панайот Хитов, то неговите вещи и мебели са съхранени и изложени в музеите на Баба Тонка и на Захари Стоянов. Експозицията продължава в подземния етаж, където има възстановка на затворническа килия с ефектни затворнически звуци, с макети на затворници, надзирател и автентични вериги от 19 век. Последната част на експозицията е на първия етаж, където има 4 зали. В първата зала тема е Руско-турската освободителна война. В следващите 2 зали са показани предмети на български четници, революционери и опълченци. Има и техни снимки, като хронологично тези зали отразяват края на 19 и началото на 20 век. В последната зала е направена възстановка на кабинета на Никола Обретенов, в който той пише своите спомени през 20-те и 30-те години на 20 век. Изключително ценни експонати в музея са сабята на Георги Раковски и револверната сабя на Стефан Караджа. Музея Баба Тонка е ключова експозиция за разбирането и представянето на българското възраждане и ролята на град Русе в процесите на национално съзряване. Пресъздавайки приноса на семейство Обретенови в осъществяването на задачите на възраждането, движение за самостоятелна църква, просвета и революционна борба, музея потапя посетителя в онези бурни времена на преход към новото време, на саможертва, на надежда, така добре представени изпод перото на патриарха на българската литература дядо Вазов. И ако слънцето изчезне от тия небеса приветни, то някой в ада ще да влезне, главня да вземе, да ни светне. След музея на Баба Тонка се отправяме към къщата музей на Захари Стоянов. Ходът на музея е при Абаджийската къща. Там има 3 зали, следва преходно помещение и самата къща на Анастасия Обретенова с общо 4 стаи. В първите 2 зали на Абаджийската къща е представен русенския период на Захари Стоянов от идването му в града през 1870 година. Първата зала, точно срещу входа, показва възстановка на абаджийска работилница, а втората показва стая от читалище Зора.
В третата зала има запазени негови вещи и документи. След преминаване през прехода се влиза и във втората част на експозицията – къщата на Анастасия Обретенова. Там е представен по-общо Русе през погледа на летописеца на Априлското въстание и на модерна България – свят, който той вижда в Русе и описва. В първата зала е представен Русе през 19 век, отпреди освобождението. Показани са лули. Този занаят е бил добре развит в Русе. Пощенска тръба, различни битови предмети, голям албум за снимки с страници, обковани с метал. Любопитството на младежите предизвикаха и експонираните кантари децимали, при които за изравняване на везните в по-малката са използвани 10 пъти по-малка тежест с цел докерите по пристанищата, като теглят нещо много тежко, да не се налага да вдигат и поставят същата тежест в другата везна. Във втората зала са изложени лични вещи и мебели на Панайот Хитов, за което вече споменахме в музея на баба Тонка. В тази втора зала има и красив дърворезбован таван, намирал се в музея на баба Тонка преди неговото затваряне през 1992 година. В третата зала са показани аптекарски принадлежности на Георг Силаги, унгарец, който през 1874 година се установява в Русе, отваря модерна аптека Корона, а през 1900-та организира свиквания в Русе аптекарски научен конгрес. Участва в основаването на Българско аптекарско кооперативно дружество, първата професионално съсловна организация на фармацевтите в България. В последната четвърта зала има интерактивен прозорец, представящ Русе и неговите търговски връзки със света по ЖП линията и по Дунава, прогреса и активността на русенци. Също така, там е представен и кабинетът на Анастасия Обретенова, в който тя е приемала своите гости. Напускаме музея, изпълнени с емоцията на времето от превръщането на османския вилаетски център Лушчук в европейски град. Явления, които днес приемаме за даденост, но в миналото са били непознати и нови. Фотография, аптеки, пощенски услуги, железница въобразяват Русе, превръщайки го в пространство на европейски премиери, смесица от различни етноси на предприемачество и творчество. Голямата изненада за всички бяха игрите, които сдружението беше подготвило за всички участници. Те се ръководеха от инструктора по физическа подготовка в Български щит Димитър Добринов, ръководителя на катедра физическо възпитание и спорт в Русенския университет доцент Валерий Йорданов и носителя на рекорда на Гинес за тридневно плуване без прекъсване цели 71 часа Теодор Цветков. Излишно е да казваме каква емоция и колко усмивки и веселба предизвикаха сред младежите и децата в различните дисциплини и групови занимания, като чрез тях беше провокирана не само тяхната издръжливост, но и гепността, съобразителността и толерантността сред участниците. На изкушението да се включат не издържаха дори ръководителите и учителите, които дейно се включиха редом със своите ученици. За нас от Български щит физическата активност сред младите е един от водещите елементи във всички наши програми. Работейки за изграждането на активни днес младежи, ние си даваме ясна сметка, че това не може да се постигне без те да излязат навън, да се забавляват, да прекарат времето си в игри с приятели и връстници, да изграждат отбори и сформират екипи. Защото, както народната мъдрост гласи, здрав дух в здраво тяло се гради. Последна спирка в нашето пътуване е пантеона на възрожденците, чрез построяването на който е отдаден почет на делата на над 453 дейци на българското възраждане, революционери, книжовно-просветни дейци, личности, които често дори не са родени в Русе, но дейността им е свързана с един от най-големите и най-важни градове по българските земи през 19 век. Това е и причината пантеона да е изграден именно тук. Построяването му е във връзка с 100 годишнината от освобождението на България от османско робство. Заедно с него на същата година са открити и панорамата в Плевен и други обекти в страната. Белият мрамор, от който е изграден пантеонът, има двойствена символика. От една страна, белият цвят символизира чистотата на идеята за свобода, на идеала на българските възрожденци, а от друга страна твърдостта на мрамора с твърдия и непримирим български дух. Позлатеният купол се свързва цветово със слънцето, а оттам и със свободата, която сякаш изгрява като слънце над мрачна и поробена до този момент България. 4 бронзови лъва от 4 страни на купола олицетворяват борбата на българите за свобода. На мястото, на което днес се извисява пантеона, се е намирала проектираната от австрийския архитект Едуард Винтер през 1898 година църква Сех Сетих, която е първата в Русе, построена след освобождението, поради което тя е много голяма и красива.
Но за да се освободи място за строежа на пантеона, през нощта срещу Димитров ден, 26 октомври 1975 г., мястото е оградено с милиционери и храмът е съборен с булдозери за една нощ. Според градските легенди, всички участвали в събарянето на църквата Всех светих са имали трагична съдба, а градът е започнал да запада демографски и икономически, като Божие наказание за извършения грях. Това поражда инициатива в края на 20 век за християнизация на пантеона. Свещеник освещава мястото. Използвайки 2000-та година, която като кръгла година е определена за година на християнството, се стига до поставянето на християнски кръст на купола, а в самия пантеон е добавен параклис Свети Паисий Хилендарски. С Паисий се свързва началото на Възраждането. Преклонението и страхът пред Бога на русенските граждани не стига само до тук, като те започват и инициатива за възстановяване на църквата Всех светих, която днес гордо блести с цялата си прелест в другия край на парка на възрожденците. Пълно копие на оригинала, посрещайки в себе си русенци и гости, дошли да се преклонят в Божия храм. До пантеона се намира паркът на възрожденците. През 19 век този парк е бил в покрайнините на града и на това място се е намирало гробището на град Русе. Разбира се, за такъв пъстър и многолик град било напълно естествено в старото гробище да присъстват няколко обособени части – православно, еврейско, католическо, френско военно, английско военно, австро-унгарско военно гробище, но преобладавало православното. В епохата на национално-освободителните борби в него погребвали осъдените на смърт от турците юначни българи, възрожденски дейци и просветни деятели. Насочвайки се по алеята на възрожденците, се спираме до първите два паметника. Намираме се между два паметника. Паметника на Панайот Хитов и паметника на Любен Каравелов. Двама от най-известните български възрожденци. Въпреки че те не са родени в Русе, те и много други от героите на нашето възраждане, революционери, духовници, просветители, по един или друг начин са свързани с Русе. По този начин Русе се превръща в един от символите на българското възраждане. Зад самия пантеон, по алеята на възрожденците, се намират разположени паметни плочи, упоменаващи мястото, където са се намирали гробовете и гробниците на видни възрожденци, преди те да бъдат преместени и разрушени. Спираме се до гробницата Захари Стоянов, която е запазена и до днес. Тук на 20 септември 1893 г. е погребен именитият българин, починал в Париж 18 дни преди това, където водел делегация като шеф на българския парламент. Днес костите на Захари Стоянов, заедно с костите на другите български възрожденци и герои, са преместени в пантеона. Време е да влезем и в самия пантеон. При влизане в пантеона се минава през тесен няколко метров участък, след това при движение напред мястото става по-широко, а таванът по-висок. И накрая се стига до най-широкото място, точно под купола и в близост до центъра на пантеона. Вътре ни посреща топло дългогодишния негов уредник Хачик Лебикян, запознавайки ни подробно с историята по неговото създаване. Приветства ни и доцент Спасов. Всичко, което ще видите тук, не е просто клише от учебниците, а нещо, което ще остане в вашите сърца за цял живот, защото вие сега сте ученици, млади хора, но и в един момент, когато вие ще доведете вашите деца тук и вашите деца ще могат да видят това, което вие видяхте днес, заедно с двете музейни експозиции и пантеона на възрожденците в град Русе, ще ви направи по-добри българи. Ще ви бъде много полезно не само в училище, но и за в бъдеще, като изграждащи се личности на съвременна България. Благодаря ви! Плочите на 30-те най-изявени възрожденци са разположени в редица от лявата и дясната страна. Право напред е разположена една много голяма плоча – общ гроб, където са изброени имената и на останалите 423 възрожденци, разделени на дейци на Русенския революционен комитет, четници, въстанници и доброволци, опълченци и културно-просветни дейци. Статуите са дело на скулптора Никола Терзиев. Тези от четирите външни ъгъла на пантеона символизират скръбта на българските майки, загубили чедата си в борбата за свобода. Разположението на статуите и в четирите ъгъла се свързва като символика с всеобхватност. Българите от всички краища страдат заради робството.
Четирите във вътрешните ъгли около центъра на пантеона показват в градация душевното състояние на българите през времето на Възраждането. Първата символизира робството. Тя е с вързани ръце, вериги и турски атрибут – фес. Следващите символизират скръбта, породена от робството, възраждането и свободата – освобождението. Тази, символизираща свободата, е със забрадка – български атрибут. Определящо за символиката на тези статуи е и положението на ръцете. Вечният огън в центъра на пантеона е отбелязан с 4 плочи и символизира вечната признателност на настоящите поколения, свързвайки огъня със свободата. Днес този огън се пали само на празниците 20 февруари, годишнина от освобождението на Русе от турско робство, и 3 март. Дърворезбата, точно над общия гроб, е върху махаганово дърво и представлява картина на българското възраждане с неговите основни етапи и личности. Художник е Димитър Бойков. Най-вляво е изобразен отец Паисий Хилендарски, държащ в ръка своята история съвенобългарска. Това символно показва началото на българското възраждане. По-вдясно са изобразени Захари Зограф, държащ картина, братя Миладинови, Колю Фичето и други. Повечето от изобразените лица на дърворезбата не са конкретни исторически личности. Изобразени са занаятчии и с тях се показва стопанския подем по българските земи през Възраждането. По-нататък са изобразени български революционери, които полагат клетва пред револвера и камата. Това показва следващия етап на Възраждането – озряването на идеята за въоръжена борба срещу поробителя. Въоръжените хора най-вдясно на дърворезбата символизират Априлското въстание, което е връх на българското възраждане и е последното голямо събитие в тази епоха. Година по-късно започва руско-турската освободителна война и следва освобождението. Иконите в Параклиса са рисувани върху старо орехово дърво от русенския художник Иван Иванов. На първата икона е изобразен Паисий Хилендарски, който е патрон на Параклиса. На други от иконите са изобразени Исус Христос, Дева Мария, Йоан Кръстител, а най-вдясно е Александър Невски. В Параклиса има Библия и книга за загиналите русенци във всички войни, които България е водила от 1878 година до днес. С пламенно слово, председателя на Сдружение Български щит Георги Анадолов обърна внимание на събралата се аудитория, че често хората отделят по-голямо внимание на революционната дейност, на тези, които са хванали пушка и сабя и са се изправили срещу поробителя. Но е много важно да разберем, че те се появяват благодарение на Възраждането, на това, че преди тях Паисий е хванал перото, че първо е книгата. Не може да се роди нищо, ако ние нямаме книгата. Няма как без знанията, няма как без културата, без историята, без корените, ние да имаме общ идеал. И когато говорим за този общ идеал, ние всички влизаме в него. И ако всеки в нас, поне малко е поел от тази частица на тези герои, тези великани, между които ние се намираме в момента, то значи, че това възраждане е дало своята полза не само с освобождението, но и с бъдещето на нашата нация. Защото нашата нация може да съществува само когато всичките звена са в едно общо, в едно цяло. Нещо, което по един или друг начин днеска ние наблюдаваме, че не се осъществява. Но ако ние всички, които сме тук, дадем нашия принос, след 5, след 10 години, когато вие влезете в гражданското общество, вие ще са хората, които ще гласуват, които ще избират, или може би ние ще гласуваме за вас и ще ви избираме вас. Ако вие сте поели тази малка частица от тук и я отнесете в къщи и я предадете на хората около вас, това значи, че България ще я бъде. Когато говорим за Русия, вече стана въпрос, че не е случайно защо се случва тук. Не е случайно поради причината, че нашите деди са искали да се развиват. Те не са останали на ниското ниво, което една империя ги е дърпала. Те са търсили начини, намирали са възможностите, изпращали са децата си навънка да учат, само и само те да се върнат обратно и да предадат тези знания, давайки ония невероятен възход, който ние получаваме в началото на миналия век. Възход, който изумява цял свят, който дава един подем, не само в индустрията, но и с военните ни победи, с една уникална Първа Балканска война, която ние слагаме на колене цяла империя.
Една първа световна война, в която ние слагаме на колене няколко империи. Това нещо се постига с онова начало на Паисий Хилендарски. И тук аз искам да се преклоня пред хората, които пазят тези знания и ги подават към нас. Ние трябва да се преклоним пред това, което правят, да ги послушаме, да ги последваме и дай Боже Господ да ни даде и на нас тази възможност да сме следващите, които ще дадат своя принос, за да има България. Да живее България! След тези изключително, бих казала за мен, дори така вълнуващи слова на колегата Георги, и аз ви благодаря, че го слушахте много внимателно. Благодаря ви, че бяхте част от всичко, което бяхме подготвили днес за вас. Направихме го наистина с голямо желание, с цел, с конкретна умисъл. Всяко нещо, което подготвихме за вас, има своя смисъл и ние ви благодарим, че вие дойдохте, за да го получите това нещо. Благодаря на вашите ръководители, имаме и родители тук, които отделиха от ценното си време в този съботен ден да ви доведат тук, за да бъдете част от нашето събитие. Искрено много благодаря на всички наши съмишленици, Министерство на младежта и спорта, Исторически регионален музей, този прекрасен екип, който се твори за нас днешното събитие, но наистина най-много на всички благодаря преди всичко на вас. Учители, родители и ученици, бъдете нашата гордост, стъпвайте смело напред в бъдещето, защото то е само и единствено ваше. Благодаря ви отново. След такъв ден, след такива думи, след всичко това, което докосна сърцата и душите на тези млади родолюбци, нямаше нищо по-естествено, нищо по-спонтанно, нищо по-чисто и нищо по-истинско от хоро на това свято място пред паметта на строителите на майка България.